Славяни, време е да въстанем. Стига разделение, стига чужда намеса, стига братоубийствени войни. Нашата история, нашата култура и нашата идентичност ни обединяват. Никога повече няма да позволим на другите да пишат нашата съдба. Време е да изградим славянска конфедерация, основана на славизма, където всяка държава остава суверенна и независима. Нека заедно пристъпим към общото бъдеще. Присъединете се към нас в тази воля за политически, икономически и военен съюз. Нашата съдба е в нашите ръце. Да въстанем, да се обединим и да върнем своето място в историята. Слава на славяните! Слава на Славия!